И така, изранти. Не се. Кой днес бе? 7 април. 7 април. Днес имаме... Днес имаме задача. Другите са в workshop-а. Тук поехме по пътя към първата ни задача, която беше да интервюираме 6 непознати относно мнението им за AI. Което се оказа доста по-трудно, отколкото мислехме. И се някаква ме бутва, и даже ми се извини. Бях много ядосана. Вместо да се отказваме, погледнахме втория най-голям магазин на Зара в Европа и се заехме отново за работа. И благодарение на някои любезни граждани, успяхме да направим интервюта като това и дори като това, което обаче не завърши успешно. След тежката работа нямаше как да не се отбием до Starbucks за кафе и лека почивка. Може би няколко кифлински снимки. Чия идея беше да сложите снимка на другата група, точно до нашата с Starbucks? Тук сложихме няколко снимки на другата група, които бяха заети с workshop. Продължихме с заснемането на интервютата на различни места, с различни хора, на различни възрасти. И разбира се, имаше доста неуспехи, но ние знаем, че добрите резултати идват след много усилия. Приключихме деня подобаващо с малко клюкаре, споделяне на емоциите от деня и слънчоглед. Okay, so name 5 countries outside of America. I think Italy. Is Italy a country? I don't know. Europe and Pangaea? Do you know when World War II ended? Yeah, I think it was 1994. No, 92. No, wait. I know, 1832. So, do you know how many countries are in North America? North America. Wherever is North America. Wait, there aren't any countries in North America. North America is a country.